Здравейте, аз съм Надя Здравкова и ще ви разкажа за проекта на Сдружение Училище за нашите деца. Темата за проблемите в образованието обикновено попада в новините, когато някой от класическите автори е на път да отпадне от учебниците или когато излезе европейски доклад, според който нашите ученици са с най-слаби знания и постижения в училище и съответно отпадат най-рано от училище, а учителите нямат необходимите инструменти, с които да задържат вниманието на своите ученици в час. И първосигналният отговор и решение на този проблем всички казвате, че трябва учениците да учат повече. Но това не е така. Доказателство са финландските ученици, които от години са на първо място в света по знания, но прекарват най-малко време в час и още по-малко време в писане на домашни. Защото проблемите в образованието не се решават с фокус върху това какво количество информация ще изсипем в главите на децата, а когато се фокусираме върху начинът, по който се преподава материала и начинът, по който трябва да се задържи вниманието на децата в час. Във валдорфските училища ученето е игра, преживяване, изкуство, възпитание, а не е състезание, не е борба за оценка и не е надпревара по наизустяване. Валдорфската педагогика е вид творчество и урокът е едно произведение на изкуството. Целта на нашия проект е да запознаем учителите и родителите от държавните общообразователни училища с методологията на валдорфската педагогика. Така че преподавателите да направят уроците си не само по-интересни за децата, но и да им помогнат да се свържат с преподавания материал. Това, което виждаме ние всеки ден във Валдорфското училище в София, са деца изпълнени с желание да учат, да творят, да откриват нови неща. Искаме да научим повече учители как и те да бъдат примери и вдъхновение за техните ученици. Ние вярваме, че бъдещето не е на тези, които са научени да повтарят, изпълняват и наизустяват, а на тези, които могат и искат да създават.